Извадка от творенията на преподобни Макарий Велики. Желаещият да бъде подражател на Христа, за да получи чрез това званието на Син Божий, роден от Духа, преди всичко трябва да понася благодушно и търпеливо всички скърби, случващи се с него, като телесни болести, обиди и поругания от човеците и клевети от невидимите врагове, защото по Божия промисъл, разпореждащ се с всички премъдро и с всеблага цел, такива изпитания от различни беди се допускат на душите, за да се открие кои от тях обичат Бога искрено. От началото на вековете за светите патриарси, пророци, апостоли и мъченици знамение за избранничество било това, че те са преминали по тесния път на изкушенията и скърбите и така са благоугодили на Бога. Синко, казва Писанието, кога пристъпваш да служиш Господу Богу, приготви душата си за изкушение, управи сърцето си и бъди търпелив. И на друго място, приемай на драго сърце всичко, що и да ти се случи. Като добро, знаейки, че нищо не се случва с нас без Бога. И затова душата, желаеща да благоугоди на Бога, преди всичко трябва да се въоръжи с търпение и надежда. Към злохитростите на дявола спада и това, че той по време на постигналата ни скръб ни хвърля в униние с цел да ни отклони от упованието на Бога. Бог никога не допуска изкушенията до толкова да угнетят уповаващата се на Него душа, че тя доведена до крайност да стигне до отчаяние. Верен е Бог, казва апостолът, който не ще остави да бъдете изкушени повече от силата ви, а заедно с изкушението ще даде и изход, за да можете да търпите. И дяволът притеснява душата не толкова колкото иска, но в такава мяра, в каквато се допуска от Бога. Ако на хората не е неизвестно каква тежест може да носи мулето, каква магарето и каква камилата, и според това знание на всяко от посочените животни се възлага товар, съответстващ на силите му, ако гранчарят знае колко време трябва да държи в пещта глинените съдове, така че те, държани в нея повече от необходимото, да не се спукат, или обратно извадени недостатъчно изпечени, да не се окажат негодни за употреба, ако казвам, човек е надарен с такава съобразителност, то нима не много повече и несравнимо повече Божията премъдрост предвижда каква тежест на изкушенията трябва да възложи върху всяка душа, така че тя, бидейки изпитана от нея, да стане способна за небесното царство. Ако стъблото на конопа не бъде бито продължително време, то няма да получи способността да се превръща в най-тънки нишки. Колкото по-дълго бъде бито, колкото повече бъде разресвано с гребени, толкова по-чисто и годно става. Току-що изваяният, но неизпечен в огън глинен съд не е годен за употреба. Малкото момче не може да изпълнява житейските задължения, не може да строи здания, да съди дървета, да засява подготвените за това ниви или да изпълнява други житейски потребности. Така често и душите, бидейки причастници на божествената благодат, бидейки преизпълнени с небесна сладост по Божията благост, снизхождаща към тяхното младенчество и вкусвайки Христовия мир от действието на Светия Дух в тях, но още не изкушени с различни напасти от злите духове, още не са се издигнали над детското състояние и младенческия разум. И така да се каже, още не са годни за Царството Божие. Защото ако пък оставате без наказание, казва апостолът, тогава сте незаконни деца, а не синове. И изкушенията и скърбите се изпращат на човека за негова полза. Те доставят на душата опитност и крепкост и ако тя търпеливо ги понесе до край с надежда на Господа, то не може да не наследи обещанията на Духа
и да не се освободи от смущението на порочните страсти. Нашият враг разполага с безчислени козни, чрез които се стреми да ни навреди и да ни отдели от Христа. Той изпраща или вътрешни скърби, действайки чрез духовете на злобата, или възбужда скверни страстни помисли в душата, възобновявайки в паметта извършените преди съгрешения, стремейки се в същото време да хвърли душата в униние, представяйки спасението като вече невъзможно и внушавайки отчаяние с това. Той действа така хитро, че такива помисли изглеждат пораждащи се в самата душа, а не навявани в нея от чуждия и лукав дух, който, действайки в същото време, иска да се укрие. Той постъпва или по гореспоменатият начин, или поставя в трудно положение по отношение на тялото, или изобретява всички средства, за да подложи благочестивите хора на оскърбления от порочни хора. Но колкото по-ожесточено лукавият враг пуска огнени стрели в нас, толкова повече трябва да се укрепяваме в Бога, възлагайки надежда на Него и в твърдото убеждение, че всичко това се допуска по Божия воля, чиято единствена цел се състои в това душите, любещи Бога, да бъдат изпитани до край с изкушения и с пълна убедителност да докажат своята любов към Бога. Божиите хора трябва да се подготвят за сражения и борба. Младият войн великодушно понася получените рани и храбро отблъсква враговете. Така и християните трябва мъжествено да понасят оскърбленията и борбите, както външни, така и вътрешни. Удрени от скърби християните трябва да израстват в преуспяването посредством търпението. Такъв е пътят на християнския живот. Където е Светия Дух, там, като сянка, след слънцето, следват гонение и борба. Погледни пророците, в които е действал Светия Дух. На какви гонения са се подлагали от своите съотечественици. Погледни Господа, който е пътят и истината, и който е претърпял гонение не от някой чужд народ, но от своето собствено племе от израелтяните. Те неистово преследвали Господа и го разпнали на кръст. На подобна участ били подложени и апостолите. От тогава, откакто Господ бил прикован към кръста, Светия Дух, утешител, отстъпил от юдеите и се преселил в християните, и вече никой от юдеите не бил подлаган на гонение, но само християните се предавали на мъченичество. Християните не бива да изпадат в недоумение при беди, да се подлага на преследване с неизменно свойство на истината. Мъчениците, преминали през много видове мъчения, показали силата на непобедимото мъжество, подчинявайки се и на самата насилствена смърт. След това те били удостоявани с венци. Колкото по-многобройни и тягостни били техните страдания, толкова по-голяма слава получили от Бога и толкова по-голямо дразновение към Него. Така и душите, предадени на разнообразни скърби, или явно нанасени от човеците, или възникващи в самите души от надигането на нелепи помисли, или причинявани от падането в телесни болести, ако с твърдост претърпят всичко до край, ще се удостоят с еднакви венци с мъчениците, с еднакво дразновение към Бога. Скърбите на мъчениците, които са претърпели от хората, понесени от тези души, от жестокото нападение и натиск на самите лукави духове, колкото по-многобройни и тягостни са нападенията на врага дявол, на които те се подлагат, толкова по-голяма слава получават от Бога не само в бъдещият век, но и тук, обогатявайки се с преизобилното утешение на духа. Със сигурност е известно, че и тесен и стеснен е пътят, водещ във вечния живот, и по тази причина са малко вървящите по него. Затова ние трябва с твърдост и постоянство да претърпяваме всички изкушения,
причинявани от дявола заради надеждата да получим благата, приготвени за нас на небесата. Колкото и скърби да понесем тук, какво е това в сравнение с обещаните ни блага в бъдещето? Или с общението с Утешителя, Всеблагия Дух, което още тук се дарява на достойните, или с освобождаването от тъмницата на порочните страсти, или с опрощаването на множеството наши дългове, т.е. грехове. Защото мисля, че страданията на сегашното време не са нищо в сравнение с оная слава, която ще се яви в нас. И затова ние трябва мъжествено да понасяме заради Господа всичко, подобно на храбри войни, като не се отричаме и да умрем за нашия цар. Защо не сме се подлагали на такива скърби, на които се подлагаме сега, когато сме се намирали в светския живот и сме принадлежали на делата му? Защо сега, когато сме встъпили в служене на Бога, претърпяваме многоразлични изкушения? Очевидно е, че заради Христа ни се нанасят скърби от нашият враг, обзет от завист към нас, по повод на благата, които са ни приготвени. Той се стреми да хвърли душата ни в разслабеност и униние, за да не получим обещаните награди за живота, прекаран в благоугаждане на Бога. Но ние се сражаваме за Христа и всички хитрости на врага против нас се разрушават. Христос е великият, непобедим наш покровител и застъпник. Да разсъдим, да се вгледаме внимателно. И сам Той е прекарал своя земен живот, обсипван с поругания и насмешки, преследван и гонен и накрая умъртвен с позорна смърт на кръста. Искаш ли да понасяш леко всяка скръб и изкушение? Нека смъртта за Христа бъде желана за теб и тази цел на нашия обет постоянно да бъде пред очите на ума ти. Така ни е заповядано да вземем своя кръст и да последваме Христа, което значи постоянно да бъдем готови да приемем смърт. Ако бъдем в такова разположение и настроение на духа, то, както е казано, ще понасяме много леко всяка скръб, и вътрешна, и идваща отвън. Може ли да посрещне с негодование или досада постигащите го неприятности този, който желае да умре за Христа? Скърбите изглеждат тежки именно за това, защото не сме настроени да умрем за Христа, не сме съсредоточили в Него всичките си сърдечни стремежи. Желаещият да има Христа в себе си и да придобие такова изящно наследство, трябва съответно на това желание да поддържава на Неговите страдания. Казващите, че обичат Господа, нека докажат справедливостта на думите си не само с великодушно, но и с охотно търпене на всички случващи се скърби, заради надеждата, запазена в Господа. Словото Божие действа във всеки човек съразмерно и съобразно с него. Доколкото някой пази Словото, дотолкова бива пазен от него, дотолкова се запазва чрез него. По тази причина всички ликове светии, пророците, апостолите, мъчениците са пазили Словото в сърцата си, не са се грижили за нищо временно, но презрели земното са пребъдвали в заповедите на Светия Дух, отдавайки предпочитание не на празните думи и повърхностното съзнание, но на Словото, съединено с дело на самата действителност. Вместо богатството те избрали нищетата, вместо славата – безчестието, вместо наслажденията – злостраданието, вместо яростта – избрали любовта. Ненавиждайки наслажденията на този живот, те толкова повече обичали онези, които им отнемали средствата за наслаждение и с това съдействали на избраната от тях насока. Те избягвали вкусването на забранения плод за познаване добро и зло, обичали благочестивите и добронамерените, но не обвинявали и злите, признавайки и едните и другите за пратеници на Господния промисъл.
Има ли правилна любов към всички? Вслушвайки се в заповедта на Господа, прощавайте и простени ще бъдете, те признавали обиждащите за благодетели, доставящи на обижданите средство за получаване на прошка за греховете. Още, вслушвайки се в заповедта на Господа, както искате да постъпват с вас човеците, тъй и вие постъпвайте с тях. Те обичали и добрите и злите според дълга на съвестта. Оставили своята правда и потърсили Божията правда. Те постепенно придобили любовта, естествено скрита в Божията правда. Господ, след като преподал много заповеди за любовта, заповядал да търсим Божията правда. Тази правда е майка на любовта. Невъзможно е да се спасим иначе, освен чрез ближния. Прощавайте е заповядал Господ и простени ще бъдете. В това се състои духовният закон, написан в сърцата на вярващите и служещ за изпълнение на първия закон. Не съм дошъл, казва Господ, да наруша закона, а да изпълня. Как се изпълнява той? И слушай, първият закон, осъждащ направилия зло на ближния, по благословена причина, осъждал и обидения, така че всеки, осъждайки ближния в нещо, осъждал и себе си, а прощаващият на ближния с това доставил опрощение на себе си. Законът казва осъждане за осъждане, опрощаване за опрощаване. И така изпълнението на закона се състои в прощаване на обидите. Споменахме за първия закон не защото от Бога са били дадени два закона, даден е един духовен по естество, произнасящ правилна присъда по отношение на въздаянието. Той прощава на прощаващият, а този, който търси възмездие, подлага на съд. С избрания ще бъдеш избран, казва той, и с непокорния ще се развратиш. По тази причина изпълняващите закона духовно и ставащи според мярата на изпълнението, причастници на благодата, обичали не само облагодетелстващите, но и оскърбяващите и гонещите ги, очаквайки да получат любов като награда за добродетелта. Тяхната добродетел се състояла не само в това, че прощавали нанесените им обиди, но и в облагодетелстването на душите, на обиждащите, моляйки се за тях на Бога, като за уръдия, посредством които те получават блаженство, както свидетелства Писанието. Блажени сте вие, когато ви похулят и изгонят. На такива мисли ги учил духовният закон. Когато те запазвали търпение и кротост в духа, тогава Господ, виждайки търпението на изкушаваното и неотстъпващо от любовта сърце, разрушавал преградата и напълно изгонвал злобата от тях. От тогава те вече имали любов не с насилие над себе си, а по Божията благодат, защото от тогава Господ възпирал обръщащото се оръжие, възбуждащо страстни помисли. Те влизали най-вътре зад завесата, където Исус влезе предтеча за нас, където се наслаждавали с плодовете на духа, откъдето виждали очакващото ги блаженство на бъдещия живот с пълна увереност в сърцето, т.е. в действителност, а не смътно, като през огледало. Те свидетелстват с апостола: око не е виждало, ухо не е чувало, и човеку на ум не е идвало това, що Бог е приготвил за уния, които го обичат. Но аз ще ви задам следният въпрос за това чудно действие. Ако то не е идвало на ум на човека, то как вие, апостоли, знаете за него? Как знаете за него, след като изповядвате, че вие сте подобострастни нам човеци? И слушай какво отговаря на това блаженият Павел. Нам Бог откри това чрез своя дух, защото духът прониква във всичко, дори и в дълбините Божии. За да не може никой да каже: Светия Дух е бил даден на апостолите като апостоли, а на нас не е присъщо да го вместим в себе си, Павел казва, придавайки на думите си формата на молитва: да ви даде Бог
по богатството на славата си крепко да се утвърдите чрез духа му във вътрешния човек и чрез вярата да се всели Христос в сърцата ви, да вкоренени и утвърдени в любов. А Господ е духът, дето пък е духът Господен, там има свобода. Ако пък някой няма духа на Христа, той не е Христов. Да се молим и ние да приемем благодата на Светия Дух с пълна увереност и явно усещане, за да се изкачим отново там, откъдето сме изгонени. И да бъде отдалечен от нас душегубецът змията, духът непрестанно влагащ в нас тщеславие, духът на многогрижието и преяждането, да повярваме в Господа с жива вяра, да опазим Неговите заповеди и да израснем в Него до състояние на мъж съвършен, до пълната възраст на Христовото съвършенство, да не ни обладава вече любовта на този свят, да бъдем твърдо убедени в нашия дух и несъмнено да вярваме в благоволението на Божията благодат към каещите се грешници. Даденото от благодата вече не е съразмерно с тази немощ, която господствала в човека преди приемането на благодата, иначе благодата не би била благодат. Повярвали в всесилния Бог да пристъпим към даряващия причастието на Светия Дух заради вярата, а не заради делата на естеството, и несъразмерно с това да пристъпим с просто и нелюбопитно сърце. Чрез дела по закона, казва Писанието, ли получихте духа или чрез послушание на вярата.